Сега ще разгледаме няколко интересни примера за таблично представяне на еквивалентни отношения. Започваме с първата задача. Гари има нужда от 24 винта за всеки два стола, които сглобява. Довърши таблицата, за да видиш колко винтове ще му трябват, за да сглоби 4 стола и 6 стола. Чудесно! Двете величини, които се отнасяме в този пример, са брой винтове към брой столове. Знаем, че са нужни 24 винта за всеки два стола, които Гари сглобява. Добре, тогава се питаме колко винта ще бъдат нужни, за да сглоби Гари 4 стола. Тук виждаме, че броят на столовете се удвоява. От 2 става 4. Тогава броят на винтовете също ще се удвои, за да бъдат отношенията еквивалентни. Тоест тук ще имаме 24 по 2, което прави 48. След това броят на столовете става 6. 6 в сравнение с 2 се е утроило. 2 по 3 е равно на 6. Тогава броят на винтовете също ще се утрои, тъй като броят на столовете се е утроил. От 2 е станал 6. Броят на винтовете също ще се утрои и ще имаме 24 по 3, което е равно на, нека да видим, 24 по 2 е 48. 48 плюс 24 е равно на 72. Опитах се да го сметна, но нека да видим дали е правилно. Чудесно! Можем да разгледаме още един пример. Марта се нуждае от 28 ягоди за всеки 4 шейка, които прави. Попълни таблицата, като използваш еквивалентни отношения. Отношението, което ни е дадено в този пример, е 28 към 4. 28 ягоди са необходими за всеки 4 шейка, които Марта прави. Бихме могли малко да опростим това отношение. 28 се дели на 4 и ако разделим двете страни на отношението на 4, ще получим 28 делено на 4 е 7 и 4 делено на 4 е 1, значи ще получим базово отношение 7 към 1. Тоест, ето така ще го запиша. 28 към 4 е същото както 7 към 1. Разделили сме двете страни на това отношение на 4. Знаем сега, че са необходими 7 ягоди за всеки шейк, който Марта прави. И сега трябва да попълним празните места в таблицата. Тук виждаме, че броят на шейковете е 3. Знаем, че за един шейк са необходими 7 ягодки. Значи за 3 шейка ще са необходими 3 пъти по 7 ягодки или 3 по 7 прави 21. И сега тук имаме следното. Даден е броят на ягодите, но не е известен броят на шейковете. Така, след като ягодите са 70 и знаем, че за направата на един шейк са нужни 7 ягоди, тогава като разделим 70 на 7 ще получим колко шейка ще направим с 70 ягодки. 70 делено на 7 е равно на 10. И тук попълваме 10. И сме готови и с този пример. Проверяваме, всичко изглежда наред. И един последен пример бихме могли да разгледаме. Трябва ти 3 бучки масло за всеки 24 бисквитки, които печеш. Тук имаме съотношение между брой бучки масло и брой бисквитки. 3 към 24. Веднага се досещам, че мога да си опростя 3 към 24, защото и двете страни се делят на 3. И когато разделим двете страни на това отношение на 3, ще получим 3 делено на 3 е 1. Към 24 делено на 3 е 8. Получаваме отношение 1 към 8. Тоест една бучка масло е необходима за всеки 8 бисквитки, които ще приготвим. И сега, знаем, че за 8 бисквитки е необходима една бучка масло. Тогава, ако бисквитките са 16, техният брой се удвоява, защото 8 по 2 е равно на 16. Тогава и броят на бучките масло също ще се удвои. Тоест трябва да умножим 1 по 2 и тук попълваме 2. И накрая имаме 5 бучки масло и търсим колко бисквитки можем да приготвим с 5 бучки масло. Знаем, че с една бучка масло приготвяме 8 бисквитки, значи с 5 бучки масло ще приготвим 5 пъти по 8 или 40 бисквитки.